Вау! Здравейте! Аз в момента реших изведнъж да снимам влог. Как го реших, не дейте, питайте. Отидох до магазина и си викам, аз защо не вземам един влог всъщност? Защо просто не седна да записам един влог? Това сега ще седна да записам един влог, ще ми гледате просто ежедневието и обикалям из апартамента като някой тапанар. Но, здравейте в Гриша Влогс. Знам защо и тази седмица нямаше влог, всъщност знам и ще ви разказвам. Просто сега първо ще си направя един чай. Много се заребих по чайовете. Сега ще разберете защо се заребих по чайовете, каква е причината да се заребя по чайовете. Много говоря. Ей, сега само да се направя чай и сядаме да си говорим. Оставам да се запари чая около 5-6 минути. В момента колко е часът? 12:57, така че оставям чая примерно да се затопли до 1:05 и след това ще пия чай. Но през това време някъде искам да ви подбра и да си поговорим. Защо? Какво стана всъщност с една седмица? Тая седмица реално не се неделя. Мога да разкажа какво се случи за една седмица. Аз се разболях. По принцип съм човек, който много лесно се разболя. Може да дойдете пред мен да ми кихнете в лицето и аз вече съм болен, вече съм на легло, вече съм много зле. Ужасно. Миналата седмица, когато снимах влога, който качих за събота, реално при вас по-миналата седмица, бях решил в този ден, че аз ще работя много. Снимах няколко видеа за TikTok, имах няколко работи след училище, след това записвах въпросния влог и реших, че след като го запиша, аз ще седна на акъла си да го обработя за събота. Което реално е моя грешка, защото аз цяла седмица не снимах влог и не си планирах седмицата правилно. И докато обработвам аз този влог, усещам, че нещо ми дрящи гърлото, запуши ми се носа. Бе много зле и не му обърнах внимание. Пих там един парацетамол, норофен пих и си викам, айде. Нищо ми няма, обаче събота аз съм вече леш, аз не мога да стана от леглото си. Тялото ми се опитва да дигне температура, обаче аз пия норофен стоп колд, което това реално стопира да се дигне температура, пия някакви витамини и на моя приятелка говорим, нали, по FaceTime и ми вика, защо не пиеш чай? Това е едно от най-полезни неща. И един вика чайто, вика, много помага. Пък аз, дали само като тя на някои заведения зимата и тъй като ни по-студено и пият чай. И викам, добре, ще си взема. И това, което си взех е ето този мурсалски чай на аптеката, който струваше 3,50. Аз взех, че чай е нещо скъпо, че нещо, което е колкото едно кафе да се взема. Викам, сега ще отида към 20 лева чай. Глупости. Смятам, че колко си купувам чай. И си купувам аз този чай. Маграм въобще не знам как се прави. Аз чета тук и го правя както пише. Слагам мед. Имах чувство, че съм в друга вселена. Толкова ми хареса. Аз отидох, като пазарувахме и си казах, сега ще си купя чайове. И си купих два вида чая, които са The Best. Те са на биопрограма от Kaufland, са купени, като един е ето този кихлибар, който е с ройбус, кори канела, лимонна трева, кардамон и ароматизант ваниля. А другия е зимна приказка, който е с плод шипка, цвят хибискус, ройбус, слада корен, плод ябълка, кори канела, кори портокал, кори джинджифил, карамфил, ароматизант череша и ароматизант ваниля. Много ми харесаха, помогнаха ми наистина страшно много тия чайове. Когато го изпих, се почувствах не моментално, но може да кажем след 1-2 часа, аз наистина се дигнах 2 пъти на ден трябва да се пие и наистина много ме дигна, много добре се почувствах след като го изпих и ми е много приятно. И в момента просто е така, може би от кеф си пия чай, както си пия кафе по кеф, от това, което ми стана и запушения нос, но ще го оправим. Айде да ходим да пием чай. Чаят ми е готов. И гледаме на място, което ни е най-така познато вече във влоговете ми.
тук на леглото ми. Какво имам да ви разказвам за тази седмица, която се случиха ужасно много неща? На първо място, чакайте, книгата ми Събрани мисли е извън продажба. И сега пак ще разреба. Миналата седмица издателството Стенопис ми изпратиха последните ми бройки на книгата, защото издателството Стенопис спряха работа. Останали са хипер малко бройки. 2 бройки има в момента. Така че ако искате да се здобиете с книгата ми Събрани мисли, може да ми пишете на лично Instagram, TikTok и Facebook. Може да ми пишете в страницата. Всякъде се пиша по един и същ начин. И не знам какво ще правя, защото аз търся всеки ден работя над това да си намеря издателство, което да ми издаде следващата книга, защото тя е редактирана, написана е вече 1 година. Реално тя трябваше да излезе преди тази книга, но за въпросната книга, която трябва да излезе, ще ви говоря вече, когато реално се намеря издателство, когато реша как ще се издаде, защото имам и варианти, но чакам отговори от издателства, чакам всичко. Не е стихосбирка. Имайте предвид, не е стихосбирка. И между имах въпрос дали аз главно искам да пиша стихосбирки. Не, тази книга излезе по много странен начин, не мога да ви опиша как. Тя просто се изля и излезе. И никога не съм очаквал, че аз ще пиша стихотворения. Но факт е, тъй като питате какво реално има вътре, има стихотворение, ето, чакайте, някое по-така нещо, което, ето, други 2. И това е горе-долу. Ако имате интерес, може да ми пишете, 2 бройки са, всички книги идват подписани и с пожелание лично от мен. Та това е за Събрани мисли. Сега, какво друго имаме да се приказваме за моето разболяване. Реално искам да ви кажа, че грешката при мен е, че аз много обръщам внимание на моето ментално здраве. И някак си физическото здраве отива назад. А преди години е било обратното. Физическото здраве е било най-важното, пък менталното назад. И аз някак си се изгубвам по този път. Аз се да гледам винаги да се чувствам добре, да медитирам, да визуализирам, да си говоря с любов към себе си, към хората около мен. Не винаги може да става това. Та ми грешка е, че аз много работя. Аз много сядам и отделям много време на всяко едно видео, което обработвам, снимам, идеята зад него, концепцията, описанието, хаштаговете, всяко едно нещо, там отзаде стои работа. Вие виждате реално финализирания вариант на самото видео, независимо дали видео, книга, това е процес на работа. Независимо дали имате 100 000, 10 000 или 1000 последователя, всеки човек за мен, който създава съдържание, отделя енергия, отделя любов на самото видео, което прави. И забравих да се грижа за себе си през тези месеци, които реално те не са много, аз не се занимавам от супер много време с социални мрежи, но прекалено много давах енергия на нещо, което обичам, но все още не ми е толкова много голяма работа. Разболях се и грешката ми беше, че аз докато съм болен, продължавах да върша тези всички неща. Дадох си почивка 3 дена, осъзнах, че правя грешка, че аз докато съм болен седя и се опитвам да снимам и се опитвам да обработвам и това нещо те натоварва допълнително, на тялото ти казва, чакай малко, чакай, спри, почини си, защото аз не мога повече. Спрях, починах си 3 дена, дойдоха ми много презареждащо и се радвам, че си починах 3 дена. Така че, ако, дори за училище, нормално е да се изморявате на училище. Това са 7 часа, в които вие слушате 7 различни души, хора, които ви идват и ви учат и ви говорят някакви неща. И е нормално да се измаряте. Нормално е да се разболявате, нормално да искате да се починете от училище.
Защото много хора казват, вика какво правите на училище. Това е нещо, което много натоварва ума ви. И е нормално да се изморите. Нормално е да искате да се почините. Така че, ако се чувствате изморени, не си казвайте няма, продължавам, а се вземете почивка. Независимо дали е работа, независимо дали е училище. Просто почивайте се. Наистина важно е да си почивате. Какво друго ми се случи през изминалата седмица? Аз реших, че снимам влог, обаче то е 1:11 и вече имам 12 минути записани кадъра. Не трябва да снимам явно влогове. Аз трябва да си направя един подкаст, който е да си говоря на широко и на... без да знам, че един час мога да си говоря и да не се притеснявам, защото тук влоговете много се притеснявам, да не са дълги, да не са някакви тъпи, да са напрягащи. Окей, сега аз ще си спия чайчето и ще отида да обядвам. И след това ще седнем, ще решавам листовки. Ето какво друго забравих. Започнах да ходя вече на лекции, часове. Ще ви излъжа как се казва, ходя да се уча, не да карам, а за листовките уча. И това е допълнително нещо, което вече това правя. Нямам търпение да се взема листовките, много се притеснявам. Тръгнал съм с намерението, че аз няма да взема листовките, не знам защо, може би защото знам, че много се притеснявам по време на тестове, на контролни, на класни, на всякакви такива видове неща се притеснявам и на чувството, че няма да ги взема, но ако някой тръгне с такова убеждение, че нещо няма да си вземеш, значи няма да го вземеш. Трябва да седията, че аз ще си взема листовките, че ще се справя, но решил съм, че няма да ги взема явно. Ще ги взема. Имам и да уча. А без две думи ще видите един неделен ден с мен, така да го кажем, в който едновременно почивам и едновременно уча. Другото интересно е, че аз за неделя винаги, не дам хората, които може би ме следят, знаят, че аз неделя никога не качвам никъде, нищо не правя в неделя, говоря за социалните мрежи, а неделя ми е насочен точно срещу мен и училището. Винаги сядам уча, тогава сядам и пиша неща, ако имам за училище, сядам и си изучавам часовете и часовете, уроците, сега и листовките, нали. Просто реших, че ще мога да събера двете неща и да снимам един влог. Ще видим дали ще успее, дали това нещо го видите някой. Що си изпих и чая и се наобядвах и ядох, защото това е важно и аз за мен вече деня може да приключи. С пижама съм и вече аз мога да легна и деня за мен да е приключил, да легна да спя и утрешния ден да дойде. Няма как да стане това, защото сега ще отворим лаптопа и ще реша една листовка, защото аз ако просто не решавам, докато ми си взема листовките, наистина е напълно възможно аз да забравя всичко. Съм човек, който винаги трябва всеки ден да припомня това, което е учил, защото иначе забравям всичко. Така че сега, в този момент, ето тук отварям листовката и започвам да решавам. Като аз ги решавам горе-долу за 20 минути, така че започваме да решаваме и сега една листовка и така. Ако ти ходиш сега на часове по листовки, решите една листовка и така, за кеф. Така че ще се видим след малко, като решим листовката и ще видим колко грешки съм направил. Ами имам 7 грешки, като допреди малко ти гледах. Две грешки, които са, че въпросите са били с един верен отговор, аз съм отговорил с 2. И така. Направих реално 2 листовки направих. Абе, ще ги взема, ще се науча, няма какво друго да стане. Ще си взема листовките, просто трябва малко да мисля, да имат, в принцип листовките имат много логика. Но аз имам моменти, в които вчера това си говорих с майка ми.
много се напрягам на въпросите, защото има наистина въпроси, които са зададени така, че да те объркат, а те са реално много елементарни. Изобщо, трябва да имаш логика в тези неща. Ако нямаш логика и не можеш така малко повече да разсъждаваш, си изгубен и някак си няма да можеш да си вземеш листовките. Хубавото е, че поне мога да решаваш листовките, толкова ако не можех да решавам листовките, там вече ще бях дъното щях да бъда. Сега, аз утре имам да чета едни неща, да гледам едни работи, да получа малко, обаче мисля, първо да си издухам носа. Вас гадно ли е, когато някой около вас си издухва носа или нещо такова прави? Аз много мразя някой, докато е около мене или аз около някого, да трябва да си издухам носа. Винаги отивам, примерно ако сме заведени, отивам до туалетната и там винаги ме притесно някой да не влезе и да не ме чуе как издухам носа. Но това е нормално човешко нещо. My God, не е гнусно. Не го правете. Аз не мога да разбера. Аз спах до 10 часа и на мен още ми се спи. Не мога просто. Сега ще си вляза тук при електронните учебници. На нас в нашето училище за първа година ни позволиха да си носим таблети. Защото вече съм 11 клас и повечето им предмети са профилирани. И има дни, в които, примерно, по история имам 2 модула, това са 2 различни учебника, по български имам 2 модула, 2 различни учебника, по география имам 2 модула, не там, стават много учебници. И попитахме дали може да носим електронни учебници, учителите бяха съгласни всички и си носим таблети, което е много удобно и наистина много срам за това нещо, защото за мен това е бъдещето и за мен това е правилно да се даде сега, нали, ако ни бяха дали, аз не мога да им кажа, трябва да дадете. Но има наистина, за мен е правилно, за мен е хубаво, че това се прави, защото това наистина за мен е бъдещо. В смисъл, в чужбина и в други държави хората носят само таблети, но за мен и тук и в България ще дойде. Аз утре имам 2 часа литература, ООП и това, което ще вземам, трябва да прочета е Из Байганю, невероятни разкази за един съвременен българин. Мисля да го прочета, то не да мисля, то трябва да го прочета. Не е поне нещо дълго, кратко е. Да, кратичко е. Ще го прочета и чакайте се, че аз в групата бяха писали какво друго трябва да се прави. После ще си наглася чанчичката. То е 2 часа и 14. Боже, хора, не знам вие дали вярвате. Аз много вярвам на тия знаци. Наистина, аз много вярвам в тия числа. Другото мислех, че бъде малко по-гадно тая година по история. Да, не че е лесно, но е една идея по-интересно от миналата година, което учихме по ООП и всички сме учили реално, десетокласниците. Сега не знам, може би ще видим. Викам да отпочвам. Сядам да чета тук сега Байганю и невероятните му разкази. И така. Ще се видим, когато се прочета всички уроци. Почти 2 часа по-късно е. Научих си, прочетох си всичко и даже малко гледах статистики, кое се е гледал в последно време и в TikTok, и в Instagram, в YouTube, за да знам, нали, какво съдържание да качвам, кое най-много се гледа и така. Вау! Еми, хора, аз вече няма какво да правя. Дай да се чудя дали да спирам влога. Защото аз така... Чакайте сега.
буквално остатъка от деня ще го прекарам по ето този начин. Знаете ли какво, ако днес в някаква форма не сте си почивали или просто не сте мълчали, нека просто в момента да затворим и така очи, да легнете и хубаво да се опънем. Ако имате слънце, ако няма слънце, няма проблем. Затворете очи и просто така малко помечтайте. Без фонова музика, без нищо. Аз ще ви оставям. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви било интересно. Обещавам се, че ще сядам да записвам влогове и няма така. Цял ден съм ето по този начин, в пижамен вид. Знам, че влога не е било нещо, кой знае какво, но точно в момента ми се мълчи и ми се почива. И просто няма какво да ви покажа ви, че това е реално. Аз в неделя сядам да уча, просто за утре нямам толкова много да уча, като за първи път. Благодаря ви за отделеното време и за този влог. Просто така седнете малко и помислете над всичко. И си направете едно чайче.